Така, понеже най-важното нещо в галваничните нанасения на покритие е спазване на чистота, никакво присъствие на мазнини, масла или пипане с голи пръсти върху детайлите. От папилите на пръстите остават мазнини, които после пречат на правилното отлагане на покритието. За целта слагаме бели ръкавички, чисти, и с тях пипаме и детайли, и самото устройство за нанасене на галванично покритие, в случая селективно позлатяване. Вземаме и слагаме върху подгревна дъска, върху чиста бяла кърпа, вадим един писец сух, нов, който трябва да поставим ето тук отпред отвора, който е. Вътре има един шип, върху който трябва да бъде набито това острие. Евентуално някакви косъмчета, ако има, се отстраняват. След това се прелива в малко шишенце, много малко, 5-10 мл електролит за позлатяване. И това се прави с цел да не се замърсява цялото количество, което е голямо и струва малко пари, а ако има замърсяване от метала, от писеца, който постоянно се натапя вътре, за да подновим електролита, да бъде замърсено малко количество, което може да се изхвърли. Запечатва се голямото шишенце и 5-10 секунди се натапя писеца, който е сух, за да попие много добре електролит. Тоест трябва да стигне до сърцевината и това метално шипче, което предава ток. Това се прави първоначално само при смяна на писец. Всеки друг случай, когато вече е работено с него, това не е нужно. За целта защипваме и минуса или катода на устройството, за да контактуваме и вече да се надяваме, че всичко тук е много добре попил като електролит и започваме работа. Сега кое трябва да се позлатява обаче? Добре. Сега започваме от тук. Движим бързо и не държим никога на едно место, за да не прегаря покритието. И пак се продължава. Движи се много бързо писеца, не се задържа никога на едно място и винаги в началото с нов писец леко става кафяво покритието, което после като се измие, си придобива своя естествен 24 каратов цвят. И по този начин се стараем капката електролит да облива точно местото, където искаме да нанесем покритие. Всичко, което остане сухо, няма да има златно покритие. Постоянно се взема по капка, в която има разтворено метално злато, за да има и какво да се отлага по детайла.
Значи оказва се, че тук местото не е почистено добре, затова и тъмне е покритието. Доказателство за това е, нали, че тези си стават чисти и хубави покрития, тук тъмне е много. Приключваме с този процес и отиваме на мивката да го измием с паста. Има ли паста и четка там? Сега вече имаме приготвена пастичка от сода бикарбонат и някакво веро, как да го нарека? Препарат за течен сапун, да. С четка за зъби намазваме с паста и изтриваме цялата тази повърхност по този начин. На кръст. После така и после с въртеливи движения. И изплакваме. Това става за няколко секунди. Парцал ми приготви един надки. Пак отиваме на устройството и ако някъде белее и не е добре позлатено, се повтаря, защото след изтриването с пастата, тези участъци се проявяват. Изтрива се с чиста суха кърпа, подсушава се, за да не остане никаква влага. Отиваме на устройството и да огледаме на по-силна светлина как е станало селективното покритие. Ами сега пак защипваме с черния кабел, т.е. катода на устройството, и понеже първоначално, където започнахме да правим селективно покритие и стана тъмно, предполага се, че е било замърсено и недобре почистено. И слагаме втори път, за да стане свеж хубав цвят на 24 карата злато. Пак леко потъмнява, което значи, че в повърхността са останали някакви замърсявания, които бъркат целият процес. Докато от тук нататък няма никакво замърсяване. Затова и си върви чисто хубаво покритие. Повтаряме по избледнелите части, т.е. там не сме сложили достатъчно дебело покритие и затова е блед цветът. И сега го коригираме. Както виждате, става много бързо. Благодарение на електролита, който е приготвен за много бързо селективно позлатяване. Приключваме и пак трябва да се измие с паста. Измиваме от химията, изплакваме и както предния път, по същия начин в едната посока минаваме цялото пространство, после на така на кръст няколко пъти и после минаваме всичко с въртеливо движение. Това беше целият процес по измиването. След това подсушаваме с чиста бяла суха кърпа. При което излиза чистия хубав цвят на златото. Монета, която е от два цвята, бял и жълт, месинг и нераждаема стомана. Слагаме пак ръкавиците, за да бъде всичко чисто, да няма мазнини от папилите
Вземаме монетата и я защипваме с черния кабел. Не знам дали се личи жълтото и бялото. Да. Така. И ще я направя половината. Половината ще я позлатя, другата половина ще остане непозлатена. За да се види разликата. Движи се бързо писеца. Не се застоява на едно место. Тук процесът е малко по-бавен, понеже нераждаемият материал, който е отвътре на монетата, хваща по-трудно. Има една така наречена пасивация, която пречи за момент. Но под действието на агресивното действие на циановия комплекс вътре се разрушава и хваща покритие. Повтаря се няколко пъти, за да сме сигурни, че навсякъде има сложено покритие. Тук повърхността е по-чиста, така че нагар почти не се получава, но и да се получи при измиването, той си пада и отдолу се появява хубавия цвят. Няма нужда от повече. Сваляме ръкавичките и отиваме на чешмата да измием с пастичката. Ето, промиваме. Температурата на водата не е от значение, стига да можем да търпим. Може и с гореща. Слагаме пак пастичка върху четката. И пак в една посока, после в другата. В една посока, после в другата. И с въртеливо движение, 5-6 така. Ето, ясно се вижда тази половинка, която е позлатена, другата си е в първоначалния вид. Да. Така, сега продължаваме с стандартна лята бижутерия, която е разпространена по целия свят, за да покажем как можем да направим селективно покритие, златно покритие върху сребро. Защипваме пак с черния кабел на место, на което няма да слагаме селективно покритие. Държим защипката да ни е удобно. И намокреме писецът с една-две капки електролит. И сега започваме в самия край на гравюрите. Позлатяваме ето по този начин. През едно. Пак подновяваме електролита. То сега
се вижда повече, понеже малко по-тъмен цвят слага, а след измиването е по-светъл и тогава по-не си личи. Така, вижда ли си добре? Да. Добре. Ето, съвсем набързо, семпло. Покритието е доста износоустойчиво. Може да държи и с години. Което е голямото му предимство, че много бързо работи, дебел слой злато полагаме. И оттам и икономически ефект. Така, и сега вече за измиване на покритието с паста. Изплакваме, както преди, какъвто и да е детайл е, с проста или сложна геометрична фигура, се подхожда по един и същи начин. Слагаме пак пастичка на четката и тук вече правим малко по-сложни движения. Навсякъде, където сме позлатявали, трябва да пипне четката с тази паста, за да можем да изтрием повърхностния слой злато, който не е с такъв хубав цвят. Така. След това на така. След това обръщаме и на така. За тази форма това е най-подходящо. Ей, сега ще покажем, макар и с умокрен от водата, за да се види резултата. Пък и който работи, да се увери, че навсякъде има златно покритие. Малко мътне, защото е изпотено от студената вода. Сега подсушаваме. Ето вече подсушен. Навсякъде си има селективна позлата, където сме искали за да положим. Изковка сребро, ковано сребро, обеца и решаваме ето тия набраздените ивици, които са, да ги направим позлатени. А тук обкова на тези капки. Цветето, капките и тия стилизираните капки. Защипваме пак за контакт. Намокриме писеца и започваме по тези листенца. Става много бързо, но постоянно трябва да се движи писеца, за да не прегаря покритието. Тук има малко повече работа, но пак за 2-3 минути максимум може да се свърши. Тук само по края ще позлатим, а вътре капката ще остане бяла. Движим бързо, с сигурни движения. Връщаме един-два пъти, за да полагаме по по-дебел слой износоустойчив. И втората е готова.
Хубаво е по няколко пъти да се минава, за да бъде прилична дебелина покритието, което ни гарантира, че доста години ще бъде износоустойчиво. Сега тук по набраздената част не трябва да се натиска писеца, защото се поврежда, а трябва да се стараем през капката да работим. Тя пак се отлага злато. Ето, спира да слага покритие и пак топим, за да имаме електролит в писеца. И изобщо трябва да се стараем писеца да не го трием много в метала, а през капката да работим. Тя умокра и си доставя златните иони до материала. И последното листенце. След което следва измиването и уверяването, че навсякъде е покрито. За сега процеса го завършваме тук и отиваме на мивката. Това е преди изплакването и измиването, за да контрастира. Сега го изплакваме, слагаме върху длънта, пак пастичка върху четката и по същия начин, както всяко плоско изделие преди това. После така трябва да се стараем да минем по цялата повърхност. И после, понеже е малко по-сложно отдолу формата, е с кръгови движения. Готово е. Не се иска много работа и труд да се хвърли по този процес. Пастата е така направена, че всичко може да се купи от магазина, от срещния магазин. И да не се търсят някакви отровни химикали, някакви специални пасти, от които няма никаква нужда. След което измито и с вода, не подсушено, подсушаваме. Просто навсякъде с суха кърпа, когато се мине, тя водата се попива и не остават никакви изненади. И това, ако искате и тук така да го сложа и него. Писалката с писеца, както е, нито се промива с вода, нито някакво друго действие се прави, просто се запечатва с капачката. И нищо повече до следващото изпълнение. Изключва се от тук устройството, за да не остава в контакта и да консумира ток. Цялото това нещо се захапва крокодилчето за писалката с двете кабелчета, навива се и се прибира на чисто място. По този начин се прибира в чекмедже или където трябва да бъде. Малкото шишенце се запечатва до следващия път, когато трябва да бъде употребено.
И всичко това, заедно с певците, се прибира на чисто место.